всички гости на крака посрещат моите деца. Младоженец най-красив, вижте днес е моят хубав син. Алалия мендар, амаре чапеске, ма барвали пе мукавалеске, касманга мочаво, ангюме гересте, най-барабияв керавалеске. Каква красива приказна сватба, чудни младоженци гостите си казват. Нека любовта им е в сърцата, както е изписана и на лицата. Ми бори келела ме чабея, ой ми кукла, ово манекени, абди бе, бия в керая, пареле пина валенге живи нова. Acı kergam akava dibe, amen siyam sare baktane, şuji bodi manglar gam, but pare olake amen hajigam. Булката красива, най-щастлива, влезе тя в дома ни, обичат я сина ни. Един за друг са двамата родени, от Бога нека са благословени. Добре дошли в този празничен ден. Приветствам ви всички да станем на крака и с бурни аплодисменти да посрещнем бъдещото семейство. Съгласна ли сте да вземете за свой законен съпруг Пенко Жеков Пенков? Да, аплодисменти! Меги Илиева Пенкова. Аплодисменти! И двамата. Mi bori kellela me çabeyem, oy mi kukla omo manekeni, abdi belenge biyap kerayem, parele pina valenge живинава. Каква красива приказна сватба, чудни младоженци гостите си казват. Нека любовта им е в сърцата, както е изписана и на лицата. И така, от днес нататък, вие сте съпруг и съпруга. Mi bori kellela me çabeyem, oy mi kukla omo manekeni, abdi belenge biyap kerayem, parele pina valenge живинава. Каква красива